Проектът на факултета по математика и информатика стана възможен заедно с философски факултет, т.е. беше организиран от двата кариерни центъра, кариерният център на факултета по математика и информатика и кариерният център на философски факултет. Участваха 75 студенти като цяло и връзка с това беше организиран цялостен екип, който пое обучението на менторите в съответните фирми. Всеки студент си имаше собствен ментор от страна на фирмите. Факт е, че около 65 от студентите от тези 75 бяха приети за работа в тези фирми след приключването или по време на самия проект. Стажантската програма беше 3 месеца. След края на стажантската програма фирмата ми предложи работа и в момента работя като софтуерен инженер в същата фирма. Стажантските програми са полезни за бизнеса с няколко основни неща. Първото е, че дава възможност на студент да се докосне до реална бизнес обстановка. Второто е, ползата за бизнеса, разбира се, че дава възможност да се докосне до млади, мотивирани млади хора, да ги обучи. Все пак да не забравяме, че нивото на безработица в IT бранша е нулев. И за нас е изключително важно да се докоснем до ценните, стойностни хора и те да работят за една българска IT компания. По време на стажантската програма ме обучаваха за работа в реални проекти. Научих много неща, за които преди имах само теоретични знания. Първото нещо, което правим, когато дойде един стажант в компанията, е да го запознаем с обстановката в офиса, да го запознаем с работното му място, с колегите, както и конкретно с екип от хора, при които ще бъде назначен. Бизнесът си подбира кадри по различни направления. Това е едното от тях. Нали? И това е, така да би го нарекал, най-лекия и безболезнен начин за подбора на кадри. Всички от останалите начини изискват финансиране от страна на бизнес, т.е. инвестиция, казвам финансиране, им предвид инвестиция на време, усилия, понякога и финансови ресурси за обучението на съответен тип студенти. Попаднах в стажантска програма в края на втори курс в IT фирма. Стажантската програма започна последния начин. Моят ментор ми възложи теоретични материали, въз основа на които трябваше да се обучавам сам в продължение на 2-3 седмици. След като завърши това обучение, ми бяха възложени реални задачи върху реален проект. И в течение на времето този проект се разрасна, задачите се усложниха и аз започнах да вземам все по-голяма и по-голяма отговорност върху тях с все по-голяма независимост от своя ментор. Относно технологията на стажуването, стажа беше специфициран по проекта 3 месеца, по половин работен ден. На всеки студент беше назначен академичен наставник и ментор от страна на фирмата. Ролята на академичния наставник е да контролира процеса на стажуване на студента, като му се запознае с ментора на съответната фирма, с местото, където работи студента, преценява, че това място е подходящо за студента и след това дава информация обратна как е протекал стажа, индивидуалния стаж на самия студент. Така че ние индивидуално работихме с студентите. От страна на фирмата имаше ментор, който пък отговаряше за поемането на стажантите в самата фирма. През цялото време студента знае към кого може да се обърне и получихме обратна информация от страна на ментора. Изискахме и обратна информация от страна на стажантите, така че от тези 3 категории имахме обективна информация за това какво се случва между тези 3 организации, които участват в стажантската програма. В стажантската програма успях да създам много нови приятелства, да бъда по-организирана и да натрупам познания. Защото в обучението в факултета ми предоставят знания, но нямам възможност да ги използвам на практика. И това е все едно да дадеш на малко дете шоколад, но да му кажеш да не го яде. А в стажантската програма опитах от шоколада и от истинския живот и от опита в истински реални проекти. Определено мисля, че оперативната програма Развитие на човешките ресурси дава шанс на младите хора по един или друг начин. Основно подпомагането, което им позволява примерно за 6 месеца да могат да се ориентират в среда работна. Това е изключително полезно. За един млад човек, при който фирмите изискват стаж, за да започнеш работа, това е един от проблемите според мен на младите хора и в момента на бизнеса, че
търсят специалисти вече с утвърден стаж, а ние не можем от тук да дадем стаж на студентите, ако не са такъв тип програми, например, които фирмата да реши, че този млад човек, който няма никакъв стаж, той става за работа в съответната фирма. Резултатите от нашия проект послужиха по-нататък като една основа за развитието на стажанските програми като цяло и сега съществува един общ такъв проект, който се ръководи Министерството на образованието за стажове в фирми. Над 75 000 студенти ще участват в този проект.